А? Да, бавно, аз мътам бавно. Да? Славчо, да не броиш пари, бе, мама, бе. Такъв си умислен си едно пари броиш, бе. Спреха ми настроението. Що? Ами музиката му смениха. Той иска Не бе, аз мога всичко да слушам, бе. Чакам Ама аз не пускам нищо и даже не разбирам от тария пускат. Какви са тия Василовци, не знам какви там.